Ахилесовата пета на всички съвременни електромобили е автономията, която не може да се мери с възможността на модерните дизели да изминават над 1000 км с един резервуар, който пък са пълни за броени минути. Създадената през 2013 година фирма NanoFlow Cell AG от Лихтенщайн положи огромни усилия в тази насока, създавайки нов вид потокови батерии, които всъщност са съставени от два големи резервуара пълни с електролит. След взаимодействието им през специална ионообменна мембрана се получава електричество. И вместо обичайното продължително зареждане на акумулаторните батерии на познатите електромобили, през зареждането на подготвените от NanoFlow Cell автомобили може да става много бързо с източване на използвания и наливане на пресен електролит. Елементарна на пръв поглед технология, която обаче също е свързана с много усложнения, като например производство на големи количества електролит и създаване на мрежа от места за смяната му, нещо като станции за смяна на конете на дилижанса в Дивия Запад. Друга особеност на електромобилите, създадени от NanoFlow Cell, е ниското работно напрежение от едва 48 В. През 2015 в Женева бяха показани два концептуални модела – Quant F и Quantino. Миналата година пак тук видяхме почти готовите за серийно производство Quant FE и Quantino, но въпреки получения тюф за движение по обществените пътища, то така и не започна. Затова пък тази година на щанда на фирмата беше показано 4-местно суперкупе NanoFlow Cell Quant 48 В. Разликата с показания миналата година прототип е в подобряване на енергоефективността. Увеличена е площта на ионно-обменната мембрана, а общия брой на мембраните е вече 6. Задвижването на новия NanoFlow Cell Quant 48 В става от 4 електромотора, по един за всяко колело, с обща мощност 761 конски сили. Двата резервуара за електролит побира по 250 литра, които стигат за автономия от 1000 км. Времето за ускоряване от 0 до 100 е 2,4 секунди, а максималната скорост на движение е 300 км в час. Все още никой не разкрива тайната какъв е точно съставът на електролита и колко струва едно зареждане.